След като днес няма да ви готвим манджи, е време да сложим нещо друго в тигана. Шеф Стан, какво ще бъде днес? Мазен бюрек, кашмак с бифтек, дроп в тепсия. Днес ще бъде не готино. Спайси! Демек, мексиканско. Не, от мексиканското имаш много газове, от това направо ти се прес... Да. Направо ще си почвам с първото нещо, което не е готино, и то е свързано с сферата на журналистиката и масовата медия. О да, за малко шак забравя. Здравейте, десната, аз съм Стан, а това е Instant. Напоследък от път и над път факултетите по журналистика започнаха да бъват млади, свежи и некадърни кадри. Това е хубаво, но всъщност въобще не е хубаво, обаче това е една съвсем друга тема на разговор. Та имам сега вземане даване чат пат с някой млад изграващ журналист, предимно от някоя треторазрядна медия. Това, което ме втрещи напоследък, беше една безизвестна особа на 20-ish годинки, която гледаше обаче по-нагло и от стари спектен журналист, въпреки жълто, което има все още по устата, и доста черно под ногтите. Не че нещо, ама върлуват много болести. Мините си ръцете. А и съгласете се, никак не е готино. Но да видиш момиче с черно под ногтите. Girl! Сякаш си ровила за черви преди да отидеш на риболов. Хората, които са учили поне малко журналистика, маличко, ще знаеш, че когато взимаш интервю, е хубаво предварително да се подготвиш и да научиш нещо повече за участника и прочее. Феноменално, знам. И също така предполагам го пише в повечето уводни лекции на учебниците по журналистика. Дори аз, който съм учил менеджмент, имах цели 3 предмета по журналистика и го знам. Не е готино да отидеш да интервюираш някой или нещо и да си абсолютно неподготвен. На всичкото отгоре да се държиш арогантно и да показваш селския си менталитет, който и без това прозира. Да, разбирам, че да пишеш статийки в сайта на треторазрядна местна телевизия, които са прочитани от 3 човека и коментирани от 5 анонимни, е свещения грал на журналистиката. Но захарче, не си готина. За всички вече, които са решили да стават журналисти и са гледали вече този клип, ще си знаят какво да не правят, че да не се излагат пред чужденците. Поправим се, все пак и треторазрядните телевизии и медии трябва да има кого да експлоатират. Предварителната подготовка е това, което правят професионалистите. А говоряки за професионализъм и журналистика, няма как да не се спрем на сутрешното предаване на Гала. Сега искам да кажа, че се възхищавам на Гала, която винаги намира начин да е добронамерена, гостоприемна и мила, дори с най-нелепия гост, който ги каня с това предаване. Баби, лечителки, врачки, екстрасенски, водомагиосници, сигурен съм, че има и още. Не знам кой подбира гостите и участниците в това сутрешно предаване, но за Бога, Джуджи! Не е ли прекрасно, че вече четенето на новини от нюсфида на Фейсбук си е легална професия, могат да ти плащат и да те дават по националната телевизия, правейки го? И това наричам аз еволюцията на медиите. А знаете ли кое не е готино? Да слушам как всички обиждат Джуджи, че била некадърна и я давали по телевизията само защото била добра комшийка на Гала. И какво е това? Да си добър комшия е талант? Не всеки умее да си проскат гащите без да капе на съседа отдолу. Не всеки умее да разговаря с семейството си, без да го чуят комшиите. Нека да вземем за пример новите ми съседи, които се настаниха да живеят над нас и решиха да си инсталират печка на дърва и въглища тип чудо в апартамента. Жената едра рускини с ръст, който би впечатлил дори Хагрид, а мъжът е кинтер и 50 с дигнати ръце и дигнати до подмишниците шаечни панталони, 60 кг на пикано състояние. Так какво правеше това мило семейство през зимата, за да се отоплява, се питате вие? Ами цепеше си дървата в апартамента, по-точно в хола, което за тях може да е готино, защото ми излиза доста по-ефтино, но за съседа отдолу определено не е готино. Като човек, който има полелей, на някой път имах опасението, че ще падне. Дори кучето ми започва да се върти физически танци да лая по полелея като гламово. Не е готино да си гледаш кон в апартамента, не го правете. Като говорим за комшиите ми, бих искал също да кажа, че не е готино да се карате, така че и Бетовен да би могъл да ви чуя. Явно рускината е по-доминантна във връзката, имайки предвид предимството в размерите, и доста често я чувам да кряка на мъжа си на българо-руски. Ама гледай сега за какви битови глупости тръгна да ви говоря, при положение, че толкова бляскави особи следва да бъдат зачекнати днес. Мис Кайли Дженър и нейното Lip Challenge, или предизвикателство на джуката. Като говорим за тотална липса на талант, нямаше как да не се спрем на голямото семейство с арменски происход Кардашиан и придошлите към него сестрички Дженър. С какво са известни тези девойки, освен че първата буква от имената им е К, на майка им също е К, предполагам имената и на кучетата им също започват с К, оригинално с ниво Кардашиан. И тя е фамилията им с К. Повечето хора, които са известни с нещо, с което могат да се гордеят. Така следва да бъде. Доколкото знам обаче, клипът на Ким Кардашиан, който е за възрастни, и тя сама изтече в интернет, не е нещо, с което би следвало да се гордееш. Следвайки примера на доведената си кака, която се гордее с голямото си дупе, на което може да стои изправена чаша от шампанско, малката Кайли се гордее със своите настръхнали усни. Така обичам да ги наричам. Тя твърди, че те са абсолютно естествени. Момиче, спри да заблуждаваш хората. Те джуки са дело на някой майстор от Беверли Хилс и вероятно струват колкото един хубав компютър. Не дай да залъгваш и без това заблудената младеж, че с мука не се постигат. В България много неща така се постигат, за съжаление.
Имам предвид безумието, което е налегнало доста тинейджери по цял свят да смучат някаква чаша, за да заприличат сякаш ги е охапал с Дършил и си правили кола маска на мустака, защото е червена. Знаете ли обаче кое е най-готино в цялата ситуация? Че това става модел на подражание. За Бога, вижте профилите на тези момичета в Уикипедия. Та на професия пише телевизионен персонаж. Те са известни, защото са известни. Защото са реалити участници в собственото им реалити предаване за тяхното семейство. Това наричам да си обсебен от себе си. Да си реалити звезда е сбъдната мечта на всяко едно момиче без специфичен талант и харизма. И вие ли искате да сте така? Защото да ви кажа, не е никак готино. Много по-готино е да правиш нещо, влагайки част от себе си, вместо да излагаш част от себе си. Или части от себе си. За мен лично чистачката в мола заслужава доста повече уважение от тези дами. Ама сега ще кажете. Но стане си модел, ти виж колко добре изглежда. Ууу, да, хилена ти гица те изглежда добре, кое е заобиколена от няколко милиона и армия от стилисти. Така че не ми казвай колко добре изглеждат на снимките, които им правят професионални фотографи. Това беше всичко от този епизод, но сега искам да видя вас в коментарите какво смятате, че не е готино. Оставете си коментарите долу, ако не ви мързи да пишете естествено. Също така, ако искате да проверите кои са победителите от giveaway, трябва да проверите Facebook страницата на Instant, която любезно слагам всеки път долу. И ми е много интересно, когато всеки път получа въпрос от сорта на как да намеря Facebook страницата ти. Ами, купи си атлас. И това беше всичко. А, чао! Чакай! Тук ли си още? Тук си. Преди си тръгнал още, искам да ти напомня, че можеш да се абонираш, както и да харесаш клипа, също така и да коментираш. Как така къде? Абонирането, харесването и коментирането се случва долу, долу. Също така, ако ти е харесал клипа, го сподели във Facebook с приятелите си. И не на последно място можеш да харесаш Facebook страницата. Смени бекграунда. Кереш. Facebook страницата. Както и да ме последваш в Twitter и да видиш снимките, които публикувам в Instagram.